Ето виж колко ни е хубав венец. Вау! И сега какво си сложила вътре в... Елха има, моля ви се. Елха. Ще има и подаръци, но по-натам. Когато дойде време за украса на елхата, какво може да направите? Купила съм два пакета с бъркалки. Наистина те са на много ниска цена. Мисля, че 4 или 5 броя струват 4 лева. Така че съм купила 3 пакета. Ето какво съм направила с едното. Сложила съм шапчица, на другото пандълка, а това директно го слагам. Ето, тук. Втора идея. Взимате ето такива снимчици, изрязвате ги в подходяща според вас форма, които са на коледни мотиви и с дървена щипка съответно. Може да закачите, както аз съм закачила тук и тук и тук. И става много симпатична елха с снимки. Купувате предмети, които може да изсушите, оставите да изсъхнат някъде и след което може да го ядисате или директно да закачите на елха. Аз купувам такива, които са вече твърди в магазина и са точно преди изхвърля. Ето го креватчето! Ще се...